Чакай да снимам. Porodicu, na radost svih. Ма къде трябва да дърпам kada je този Bugari коняк? sretnuli su vikaju me Lele Šurda, a ja im kažem leče. Punim plućima, jer je život kratak. Jebeš pare, Šurda je dobar čovek. To je najvažnije. Ето го. Biti dobar čovek je smisla budućnosti. Той има още вътре, той ми изляза с очите. Ой, колко хубави работи. Какво става, баба? Как прекона, баба? Гръмна ли бабавото й? Гръм! Айде, бали гръм. Грън! Как гърми, мама? Грън! Те нещо остарели, те смотрят. Не иска да излиза от тях. Грън! Грън! Ех, че весело. Чакай да ти сложа с гирлянда на врата. Ела. Ето, опа! Защо не? Дай да се сложа. Мама! Не съм хубава. Оле, каква си красива! Боже! Какво стана, баба? Ти не можеш да минеш през него. Ovo je Ljubica, ovo je Sanda. Аплодисменти. Виждаш ли какво е красиво? Браво, друга. Дами и господа, Нова година е толкова близо, че ако се протегне, разбираш, и мога да пипна 1 януари по попа. По попа! 1 януари по попа! Уж ден като ден до Къде има един пъп? Къде е пъп? Къде е пъп? Сякаш там, след 12 те чакат нови срещи, нови приятели, нови надежди. И няма никакво значение кога си роден и кое е било твоето време. Всяко време ще е добро, когато сме заедно. Нека да посрещам сега и Миро! Моя страна, моя България. Виж като дама от елитното общество с боа. Върза си го на кръста като коланчи. Пъп!
се види. Колко други свърга да се върна